Добре дошли в този епизод на Душата на 70-те, моите дни във Варасеони. Най-красивите и дълбоки истории в живота често остават скрити под прашните пластове на собствения ни опит. Днес писателят Раджеш Чандрани Мадан Лал Джайн ни отвежда в една такава галерия от своето минало. Това е спомен от преди 48 години, който ни връща към дните в инженерния колеж в Джабалпур. Но в действителност това е разказ за мълчаливата бащина любов, за гордостта от сина му и за онзи странен момент, в който сбогуването и надеждата за среща бият в един ритъм. Нека чуем трогателния спомен на Раджеш Джи «Странност». Споменът е от преди повече от 40 години. Следвах в инженерния колеж в Джабалпур. По онова време често пътувах между Джабалпур и Варасеони. Един добър държавен автобус тръгваше от Балакхат за Варасеони в 5 часа и 30 минути сутринта. В дните, когато трябваше да замина от Варасеони за Джабалпур, трябваше да ставам рано. Моите баба, дядо, баща и майка така или иначе ставаха рано всеки ден. Когато бях готов и излизах от вкъщи, баба ми, дядо ми и майка ми ме изпращаха до вратата с насълзени очи, но баща ми вървеше с мен пеша чак до автогарата. В повечето случаи с баща ми отивахме пеша. Правейки това, той същевременно правеше и своята сутрешна разходка. Докато вървяхме, жените от чистотата тъкмо метаха улиците. Варасеони едва започваше да се пробужда. Тъй като по това време беше необичайно тихо, песента на птиците, особено на враните, се чуваше много ясно. Сега вече не са останали толкова много птици. Пристигахме на автогарата. Там погледът на баща ми търсеше други пътници. Ако откриеше някой познат по възрастен човек, той ме представяше пред него и казваше: "Това е моят син. Учи инженерин в Джабалпур. Тъкмо сега заминава за там." След такова представяне той се успокояваше, че ме е поверил на повъзрастен човек и че по време на пътуването няма да имам никакви проблеми. Забелязвах начина на говорене на баща ми. Той изпитваше огромна гордост, когато произнасяше думата инженерин. След това следваше чакането на автобуса. Тъй като нямаше шум, той разпознаваше звука на автобуса от 1 километър разстояние и ми казваше да бъда готов с багажа. Когато автобусът спреше, той бързо влизаше вътре и ми запазваше свободно място отпред, на задните седалки се друса повече. След като подреждах багажа си и сядах, той слизаше и оставаше до прозореца. Беше дошъл да ме изпрати до автобуса за Джабалпур, но когато вече седях в автобуса и той се готвеше да потегли, усещах как сърцето му се разчувства до сълзи. Беше странен момент. Трябваше да ме изпрати в Джабалпур, но същевременно му ставаше тъжно, че ме пуска да си тръгна. Автобусът потегляше. Стъпките му се насочваха обратно към дома. Виждал съм го да плаче открито само в много редки случаи. Сега разбирам, че той е плакал мълчаливо при всеки такъв случай. Целият ни живот е изпълнен с такива странности. Току-що чухте спомена на Раджеш Джи «Странност». Мълчаливата бащина любов, чакането му до прозореца на автобуса и гордото произнасяне на думата инженерин, всичко това ни напомня за неизказаните жертви на нашите родители. Животът наистина е красиво визуално изкуство от такива странности и сладко-горчиви моменти. Надяваме се, че тази история е докоснала някое кътче в сърцето ви. Благодарим ви, че бяхте с нас в канала Etrias Ambitions. Останете с нас за още такива неразказани истории. С уважение!